Здравейте, казвам се Марин Маринов. От 20 години се занимавам с крави. С брат ми ги отглеждаме заедно. След казармата почнах в Мандра ръчно производство на кашкавал. Тя затвори, не знам по какви причини. И после продължих да си отглеждам животните до миналата година. Доскоро предавахме млякото на Мандра, но на млякото изкупната цена паднаха много и ние решихме, двамата с брат ми, да потърсим някакъв, да затворим цикъла, да изкочим с готов продукт по наредба 26. Законодателството ни разрешава и ние потърсихме Българското дружество за защита на птиците, което ни помогна с проекта, с документации, и консултации и такива. В смисъл, кое помещение как да изглежда, и почнахме, преустроихме част от фермата на съществуващи помещения в работно помещение за приемане на мляко, санитарен възел, камера, и одобрени сме от Агенцията по храните за регистрация по наредба 26. По законодателство се взимат проби от суровото мляко 2 пъти в месеца в лицензирана лаборатория и 2 пъти ще се взимат на готовия продукт за микробиология. Лабораторните изследвания на млякото на микробиология излизат добри. Под допустимите соматични клетки сме и на микробиология е добро суровото мляко. Имаме първа проба излезла на готовия продукт, което е пак под стандартите. Животните са клинично здрави, изследват се от ветеринарните лекари. С това гарантираме качествено сурово мляко и оттам качествен продукт. Влагаме само мляко, закваска и сирешна мая, което гарантира готовия продукт, че е качествен. Няма вкусители, то няма друго, като няма друго.